Здравейте, намираме се на ITP. Правим една втора тренировка, понеже края на този месец сме записали едно състезание. Миналата седмица направихме първата тренировка, видяхме как реагират рибите, горе-долу подбрах топчета, които ще ползвам за състезанието и сега да ви покажа какво правим. Ева малко не съм. Тук съм забъркал семена и сладка царица. Серията Active Cloud, както ви препоръчвам. Грубо 70% от нея и в случая ползвам Red Power, които ще вкарам 30%, които са топчета с хранителна стойност. Идеята е следната. Почваме с семена, сладка царица и два вида бързи топчета. Едните са Active Cloud, които са супер бързи, другите са Red Power. Стартираме с петно, което е лесно за рибите да го обират, което ще направи много матилка и след края на деня, демек след обед, ще повторим същата операция, но тогава ще минем с бавно разтворими топчета. Готови сме да вкараме въйците. 120 метра е дистанцията. В срещния бряг има заляти клечки и вкарах 6-7 ракети на по-отворено петно. Залагам на един чот с идеята, че този монтаж ще го вкарам между стърчащите клечки от срещния бряг, за да може да се дигне и да го вземе спокойно. И на другата залагам на едно Red Power, бързо разтворимо, и да видим какво ще стане. Миналата седмица, когато бяхме тук, имахме много добри резултати на Red Power. Странно за мен, но дроба в случая не го взимаше. Ще проверим тази седмица какво се случва. Тази седмица действам наобратно. Вкарах Active Cloud само с Red Power и да видим какво ще се получи. Крайна сметка на този етап това от мен. След малко вкараме въйците и по-късно ще снимаме какво се случва. Общо взето 40 минути след вкарването на въйците, едната въйца тръгна. На нея съм сложил един нов продукт, който доста хора са доволни, който пращам като подарък с всяка поръчка. И това е така нареченото Da Vinci 14 мм. Следващата въйца, както ви споменах, е на Red Power. Третата въйца е
един чот с 12 мм поп-ъп. В момента удари въйцата, която е точно преди петното на 3 метра. Рибата може би е хубава. Тръгна наляво към дълбокото. И ще видим какво става след малко. Много спираш. Записахме първа риба. 40 минути са минали. Ела тук да снимаш. Така. Както ви споменах, дай телефона само е по-надолу. Монтажа перфектно ударил в долната устна. Въпросто да Винчи, което най-скоро ще го има. Просто му дадах по-дълъг период от време да го тестват доста рибари, както познати, така и непознати. Реално погледнато, в последно време всеки, който е закупил продукти от сайта си, от сайта ми, съм му изпратил в малка кутийка подарък. Чакай сега малко. Първата риба я видяхте. Ето го въпросния продукт. Реално сменяме задължително топчето. След което отиваме на колчета за дистанция. Борим си хванатата дистанция, която е 37 намотки на 3 метра. В момента лова на дълбочина 1,20 в отсрещния бряг. Така. Фиксираме се по-насам, че не се чува. Духа вятър и не знам дали ме чуете добре. 37 намотки и директно в дното. Малко свърши. Следва удар отново на Давинчето, на същата въйца. Е така може да снимаш
Когато ловите с бус барове, така не трябва да се прави върховете нагоре. Мен лично е супер грозно и гадно, но вятъра духа една зелена лига във водата и фаща кордите и ги прави буквално като корабни въжета. И почва да мести линии и става отвратително. И реално погледнато се налага да дигна предния бъзбар нагоре, но нямам друг избор. Рибата мисля, че е още по-хубава предишната. Умело върви надолу към закачките. Да видим какво ще стане в крайна сметка. Снимай нагоре. Можеш ли да увеличиш самата корда, да се види колко водорасли висят от нея напред във водата? Просто е като корабно въже. Иначе умело иска да влезне и отсреща в залятите дървета, но не успях да я спра. Много спреш. Измести настрани, но нямаше как. Да спреш за снимка. Общо взето първият ден е към края. Към края не, но вече отива 6 часа. И какво се случва? Излезнаха две хубави риби и една по-малка, около 2 кг, 2 кг и половина, която въобще не е снимана. Приготвил съм, сменям и малко стратегията за вечерта. През деня ползвах халфниса Давинчето, един бърз ред пауър на другата вейца и на трета въртях попъпи, топчета и така нататък. Двете хубави риби са на Давинчето, 14 мм, което е трицветното, и малката риба е на попъп. Сега приготвил съм храната за вечерта. Храната състои също, абсолютно същия вид, който ви снимах сутринта, но тук вече замествам бързите топчета с по-голямо количество бавни топчета. Идеята е такава, че тръгнахме с бързи топчета
да могат да направят хубаво питно, да дръпнат рибите, както и в случая се вижда, че и първи удар ни беше доста бързо след храненето. Сега намалям бързо разтворимите топчета и наблягам на бавно разтворими. Правя лека промяна и в монтажите. Така. Това е 20 мм, не знам дали се вижда. Това е 20 мм Red Power бавно разтворимо, но с нож съм го издялкал отстрани. До него слагам Hot Liver бавно разтворимо с една малка шапчица от Pop-Up Multicolor и си оставам въпросто да Vinci. Идеята е такава: през деня работят цветове и рибата реагира някой път от любопитство. То не някой път, в повечето случаи от любопитство. Но в случая при въпросто да Vinci той е halfness. Реално погледнато горната част си е поп-ъп, но долната част то си е топче. Защо съм издялкал двете топчета? Това, което ми прави впечатление е, че рибите подбират по-малка стръв. Нормално е до някъде, защото е пролетно време. Типа първа предстои рибата да фърля хайвер, все още не е починала и в тия моменти избира наистина по-дребна стръв. Общо взето, сега ще смина монтажите, време е да похрана. След малко ще ви покажа пак микса и това е общо взето. Това, което ви обясних, дигам количеството на топчетата и реално погледнато наблягам на неразтворими. Запазвам една част от бързо разтворимите. Диме, какво се случва? В момента горе-долу оставам 20% от Active Cola, 20% от бързо разтворимия Red Power и 60% вкарвам бавно разтворимите топчета. За да може, понеже идеята е следната: да могат да влезнат риби, вече са опитали от храната, знаят какво търсят. Между тия шарани със сигурност има каракуди. По-големия проблем, който се случва, лова на 1,5 метра дълбочина в момента. Влизат риби, прави единичен удар и след това горе-долу около 2 до 3 часа няма абсолютно никакво движение. Ако това беше дълбочина от 3-4 метра, съм абсолютно убеден, че просто ще влизат пасажно, ще има по-чести удари, но такива са условията в случая. Другото, което ме притеснява, нали, аз стартирах с сладка царевица, повече си мина, по-бързо разтворими топчета. Абсолютно сигурен съм, че на тази дълбочина в този сезон ще има и доста каракуди вътре, които събират малките семена. И също така бързите топчета ги унищожават много бързо. Това е другата идея, която искам да премина на бавно разтворими, за да може да остава все пак петно вътре. Почваме да храним. Може да снимаш на зум там трите върби, къде пада ракетата. Увеличи точно трите върби. Горе-долу пред тях тя трябва да се види в момента къде ще падне. Виждали се? Значи това е 111 метра на клипс и ловим горе-долу на около 5 метра пред върбите, които са в
утро. Имаме една хубава риба на бавно разтворимия Red Power. През нощта имахме още 2 удара, но рибите бяха по-дребни просто и затова не са снимани. Здравейте отново. Горе-долу сутринта ви казах как протече нощта. 3 риби, едната е хубава, двете са по-малки. След което имаше 2 двойни ръна. Общо 4 риби и една от страничната въйца. 5 риби има, вече е 9 часа. Току-що нахраних малко, смених малко стратегията. Почнаха да влизат по-дребни риби, въпреки бавните топчета, които вкарах с нощи. Вкарах 6-7 спомба, намалих семената изцяло и преминах буквално на 80% бавни топчета. Другото нещо, което ще направя и искам да ви покажа, тези 2 въйци стоят вътре в петното. Тази единичната въйца, която е, тя стои на около 10 метра извън петното. Това, което реших да направя, е да мина към флуорокарбон лидер с идеята, че понеже е плитко и каквото да си говорим, тази въйца отива някъде на около метър дълбочина, 1,20 м, другите 2 въйци на 1,50 м. На тази въйца вчера бях монтирал един чот, който нямаше ефект, но може би самия поп-ъп дига много повода. Тук съм преминал на Рони с поп-ъпче. Това поп-ъпче няма да успее да дигне куката. Да видим на балансирана стръв какво ще се случи. Понеже много от рибите са на халфнеса да винчето, през нощта има риби на Red Power. Реално погледното, това, което очаквах, влезнат ли в петното, нещата се случват много бързо. В смисъл такъв, обират цялото петно буквално. Тази въйца я вкарам отстрани на около 10 метра. С идеята е влезат ли дребните риби в петното, по-едрата риба, която е отстрани, да видим как ще реагира. Ако продължат да излизат дребни риби, ще премахна ронето и ще си мина и на тази въйца на легнали топчета. Ще видим какво се случва. Здравейте отново. Вече е 2:30. Общо взето днес има много удари. Като казвам много, 12-13 риби от предишното ни включване, което беше сутринта. Общо взето не съм снимал рибите, понеже са от този размер. От порядъка на около 4 кг. Реално погледнато, едрите риби днеска ги няма, но пък риболова е доста силен. Сутринта ви казах, че наблягам повече на бавно разтворими топчета с идеята да елиминирам тези риби, но явно не се получават нещата. В смисъл такъв,
Харесват им топчета и въобще не ги бърка това, че са бавно разтворими, че са по-твърди за тях. Въобще. Спрял съм изцяло бързите и в случая рибите се връщат, търсят си питното, правят 5-6 удара и спират. В момента, в който подам 4-5 ракети с нови топчета и 30-40 минути рибите се връщат и почват пак една след друга, докато ни обират питното. И това се повтаря общо след цял ден. Надяваме се сега след обедните часове да влезе някоя по-хубава риба и да видим какво ще се случи вечерта. За сега е това. Часа е 6:10. Каквото очаквам да се случи след обеда да почнат да влизат по-хубави риби. Ударя една хубава риба. Горе-долу 8-9 кг. Отново топчето е давинчето. Ще видим как се развие нощта. По принцип през деня повече риболова е на поп-апи, на въпросното давинчи. Нощно време рибите взимат на Red Power. До някъде е нормално. Както ви казах по-рано, взимат заради цвета през деня, но вечер вече си обират наред питното. Здравейте от последния ден на риболова. Как премина нощта, извадих си с нощи въйците, наспах се едно хубаво и общо взето сутринта наново ги вкарах. Горе-долу 15 минути след като ги вкарах имах удар, който влезна в тревите от качиса. И за днеска това е втора риба, която е почитала. Рибите продължават да се взимат в петното и реално погледнато искат постоянно хранене и поддържане на петното. Няма ли хранене, просто не се случват нещата. Общо взето риболова приключи. Правих петък, събота, неделя. Пробвах различни варианти. Това, което се случи този път, просто рибите си искаха петно, поддържане. Пробвах някои модели, тестови продукти, които нататък във времето ще се видят. Това ми е второто посещение на ITP. Просто интересното, което е за мене. Значи масовите риби са 4, 5, 6 кг. Логично е да взимат на лафтерчета, на поп-апчета и така нататък, каквато ми беше информацията. Но по моето виждане за второ идване на водоема, което първото беше миналата седмица и това ми е второто, при мен лично рибите си предпочитат топчетата. Искат постоянно петно, искат поддържане, не храните ли, рибите изчезват и няма връщане. Стават просто единични удари през 3 часа, през 4 часа. Като изцяло водоема е много хубав. След 2 седмици ме очаква едно състезание тук. Ще видим как ще се справим. И това е като изцяло. Няма да мога да направя още една тренировка, понеже другата седмица имам ангажименти. И това е. Ще видим какво ще стане на състезанието.